vida loja. Tamo nema problema, sega si go pokažemo. Čuri! Da ima čuri, bomo čuri. A, da, ima tu ko španci da dođu. Može, može še nekoja kutiš. Mislim, prvo dete go otvarame za bira, za uiski. Аз го безнаем, защото аз съм малко... Само аз съм кларнетист. Другото да режиш... Не... Не глави, не глави. Не хляб, само хляб. Той обещава, че от 2000 марки няма да режи хората. Разбирате ли? Става просто за сватби и такива роб. Обещаваш? Ми то си плескам да ти кажа, защото аз търся ножица. Има ли да ги режа тези музиканти? Има, имаме човек, ние сме тук. Айде, да не, покажи да свърши тържеството. Искова, ние ножица сме оставили в турбенцито. Аз ще ми го правя, има, има, гляди. Оооо, ма те не са пушали, аз ще те урощам. Не преврите привод. Да, да, да. А, така. И така. Извинаваме се, господин Лактов. Продължаваме с гайди там, сега ни голем. Ела сега ти какво ще направиш там? Слушай, кога ние, ние сме малко... Е, виж, Жако, кой ме е подарил тук? Да, така, има право. От София тук. Това е специално значката на ромите в света. Значи аз минавам и за ром, и за турчин, и за мусулмани, и за българин, и за евреин, и за всеки. Ела да видим какво ще направим ние с тебе. Ела бе да се изложим към море, да бе тук. Аз ще помагам бе човеко. Ти притеснява хората, познава, че между другото искам да ви кажа най-важното нещо. Преди да свири, за да може да речете, ей, човека свири. Чакай малко бе човек. Ти бе, сега ще държай на вършен. Нали, тука, където сме ние, този гараж го е построил господин Петър Лотов. Вие с Пешо бая пари загубете, ама и той загубя му. Който е работил в моята фирма, само е губил. Не е печен. Също и аз. Thank you.
Тракция, Тракия, Анамана, Турско, искам всичко, от всичко по малко. Много те моля. Жорните да видиме за какво става на въпрос. Ако ме уважаваш, 12 години съм с тебе, мисля, че ще ми направи желание. Моля те. Народът ще ме извини, аз съм правил на всички удоволствието, кефа, така че мисля, нали? Няма никой против. Я вас, мамничко, а така е, това е. Thank you.
Много благодарим. Много. Извинявам се. Ние сме музиканти, но сме прекалили с нашите работи. Сега вече да е за народа. И така Кючека, извинявам се. Специално за Миско, за сестра му, Елханка. И за цялата компания. Thank you.